Ако не си бяхме стъпили здраво на крака, още след първия матч с Айтховен, имаше голяма вероятност Динамо Загреб да не се представиме добре. И следващи, и последващи, така, следващите матчове, видяхте, че все пак 6 матча ги изиграхме на едно доста добро ниво. Един отбор, когато така малко е главозамаян, няма как да изиграе 6 матча на такова ниво, и то говорим в Лига Европа. Просто при нас, колкото и може би нерално да ви се струва, радваме се половин час и матч е забравен. Сигурно е нереално. Така сигурно звучи и в моите думи, но е така. Просто победата си живява много бързо и се мисли вече за следващия матч, което е хубаво. Което е хубаво за мен, тъй като определено се вижда, че така отбора мисли професионално. Знаеме, че в България обикновено след една голяма победа се празнуват 3 дни и след това обикновено стъпваш в другата посока. При нас не е така. Даже евентуално да не успеем да привлечем тези футболисти, които са набелязани, които са харесани от мене, така си имам добър потенциал в отбора и така надявам се да се справим и пролетта с този потенциал. И България има качествени футболисти, но на този етап така не сме се спрели на български футболисти. Да, наблюдавам 2-3 футболисти, аз специално, но все още така мисля, че не им дошъл момента да, така, да предявиме този интерес и те да заиграят в Лудогорец. Най-реално е румънски съперник с италианци в отбора. На това поне на този етап съм се спрял, тъй като с италиански отбор няма как да играем. По простата причина, че те все пак играят първенство и тук имат все малка почивка. Та малка почивка е точно ние, когато почиваме. И най-реалното е това. Като стил, поне някаква степен, малко да се доближат до италианския футбол. По принцип това е някакъв плюс за тях. Няма как да си говорим, тъй като те влизат в мачовете с нас с една добра игрова форма. Което нормално. Ние все пак влизаме от подготвителен цикъл с контрол изиграни, където заряда е много по-различен от официалните матчи. Няма спор в това отношение. Но ние няма какво да променим. Такова е първенството, нашето е по-различно. Каквото е такова. Нашата цел е наистина така да се представяме добре. А самата подготовка в лагер вече ясни ли са? Те лагерите отдавна са ни ясни, просто доточняваме последните контроли, тъй като аз исках да изчакаме жребия, за да видим какъв ще ни е противник. И спрямо противника да търся такива противници. Да кажем украински отбор, да търся украински отбор и за контроли. Турски, така нататък. Така да не влизам в подробности. За съжаление, па ни се пана италиански и малко по-трудно с тези контроли. И затова изчаквах така най-вече лагера в Испания, който ни е последния лагер, така за противници, но мисля, че тук до 2-3 дни вече напълно ще бъда наясно и с противниците в Испания. Ще бъдат сериозни отбори, просто искам сериозни противници, за да все пак и сериозен така противник ни чака на 16 финалите.